Много се радвам, че някой мисли, че съм ослабнала. Да, въпреки, че е така, 3 кг съм надолу. Ами, с какво съм отслабнала? То, в смисъл, не съм спазвала кой знае какви строги диети, някъде около един месец ям разделно. Примерно не се смесваш. Примерно не смесваш такива калорични неща. Не ядеш хляб и сладко. Да, особено сладко. В смисъл хляб може да ядеш, обаче е много рядко, обаче за сладкото е супер, нали, задължително. Може да ядеш, например, ако се яде много сладко, черен шоколад или плодове, нещо от този род. Но никакво сладко, хора. Никакво. А, Чай да видя точно какъв беше въпроса. Как отслабна, с какви диети. И много тренировки. Аз почти всеки ден бягам в парка, правя си коремни, правя си такива неща. Аз никак не съм отслабнала толкова много. В смисъл, аз не се харесвам още. Трябва още поне 5 кг. Минимум. Но иначе, да, в смисъл, не, аз ще примерно месо с картофи или месо с рис, защото деца са супер, нали, тежки храни, не трябва да се смесват заедно. И да, това е.